Данни на националната статистика показват, че близо 1 милион и 150 хиляди души в страната на възраст между 15 и 64 години не работят и въобще не търсят работа. Някои от тях учат, други имат здравословни проблеми, сочат данните, и това е оправдание да не са на пазара на труда. Други пък казват, че се грижат за болен роднина, което също се обосновава като причина тези хора да не работят. Има и друга голяма група, която просто не иска да работи, а други вярват, че не могат да си намерят работа. За всички тези данни и какво се случва изобщо на пазара на труда, реални ли са тези цифри, коментираме сега с Георги Първанов. Здравейте и добре дошъл, господин Първанов. Много голяма ми се струва тази цифра, 1 милион 150 хиляди души в страната, които не работят и въобще не търсят работа. Втората част на тази констатация за мен звучи по-тревожна. Вярна ли е тази цифра? Предполагам, че е вярна, след като е извадила националната статистика, и тази цифра се увеличава с всяко мое гостуване. Преди 2-3 години, когато ви гостувах, говорихме за 350 хиляди, преди няколко месеца говорихме за 900 хиляди, сега говорим за 1 милион и 150 хиляди. Ама тук е важно да направим уточнението, че това не са хора, които са останали без работа, а хора, които не търсят работа. Точно така. Не търсят работа и голямата част от тях не учат и не са активни. И интересно е каква е разбивката. Аз също си отбелязах няколко други неща, които ми направиха впечатление. Статистиката обхваща хората от 15 години нагоре, не от 18. Едното, което ми направи впечатление. Другото е много малка бройка, само 100 000 на 65 години, които работят. Това е огромен резерв, според мен, на пазара на труда. Според мен, поне 200-300 000 хора, които са на 65 години, биха могли на парт-тайм или на пълен работен ден да се върнат на пазара на труда. Дайте да ги изговорим тези цифри, защото да, те наистина са любопитни. Вие сам казвате, статистиката започва да бори от 15 години. Това са тези младежи, които имат право да работят с разрешение на родител. Това основно са сезон, да, инспекция, да, сезонни работници. Но въпреки това, те пак са активни хора, които наистина биха могли да работят, не само да имат доходи, но по този начин и да внасят осигуровки в държавата. Точно така. И в предните цифри от предни години същата статистика е обхваната, доколкото знам, от 15 до 65 години какво се случва. Почти всички икономисти имат консенсус за една цифра плюс-минус 16% от тези милиони отгоре, че са хора, които са заети с черен, сив сектор или получават някакви доходи, които са нерегламентирани. И големия въпрос е в останалите проценти, какво влиза и от какво живеят тия хора. От какво живеят? Това са пари, които идват от чужбина, от роднини, или данните, с които държавата разполага, са за хора, които не работят, но всъщност те работят на черно? Ами, ако се спрем на тая цифра, че само 16% от тях са работят на черно и на сиво, то остава един огромен процент, от които част вероятно получават пари мигрантски, част най-вероятно родителите ги издържат, има такива, които работят дистанционно, и остават едни много стотин хиляди, които не е ясно какво се случва. COVID-пандемията също имаше ефект. Имаше много хора, които се отказаха от корпоративна работа и приеха друга такава, която е с по-малко стрес или живеят от някакви спестявания. Така че аз много се надявам, че част от тия хора ще се върнат на пазара на труда, където имаме рекордно ниска безработица, но за момента по-скоро общата цифра расте. Но като казваме 1 150 000 не работят и не търсят работа, знаем ли, можем ли да предположим тези хора каква извадка са? Висшисти, хора с средно образование, докторанти, хора с специални професии, които имат строго определени знания, за които пазара на труда в момента не търси, тясно профилирани или какво? Не мисля, че има точно такава информация, каква е разбивката на тия хора, и смятам така, че държавните органи, Агенция по заетостта и Министерство на труда, и те се опитват да разберат точно какво влиза в тази разбивка. Говорим за над милион. Страшна цифра. От 3 милиона и малко над 3 милиона и 150 хиляди, които са общо
в трудоспособна възраст, това е страшна цифра. Еми, почти половината. Факт. Казвате, над 65 години работят около 100 хиляди. Според вас това реално ли е? Това е реално. Има, може би, още една... Това са около 8% от хората в тази възрастова група. Може би има още 1-2%, които работят на черно. Сиво не е тайна, че част от охранители и други професии докарват си пари към пенсиите. Допълнителни пари към пенсиите, без да има трудови договори, за съжаление и така. Но тук мисля, че реалният процент на хората над 65 години, които са в добро състояние и биха могли да работят, е доста по-голям и очаквам. Това се наблюдава и в САЩ, и в Западна Европа, и в много други страни. И идва вече към България много от тях и след пенсия да продължат да работят. Добре, но... Като казваме, една част от тези 1 150 000 между 15 и 64 са студенти учат. И това по някакъв начин се използва за обяснение. Не минахме ли, не останаха ли зад гърба ни онези времена, в които само учиш без да работиш? И не е ли вече времето, в което и учиш, работиш едновременно? Не са минали изцяло. Не е тайна, че има младежи, които продължават да се издържат от родителите, да се връщат при родители. Все повече работят и започват да работят от все по-млада възраст. Вече е съвсем нормално в България от 16 години да почнеш първа работа и от 17 години. Но като че ли има някакво връщане към това, или поне това са моите наблюдения, все повече млади хора да се фокусират на обучението и да поне първата, втората година да избягват да работят, особено на пълен работен ден. На 16 какво ти предлага пазара на труда? Какво могат да работят тези хора? Сезонна работа в обслужващия сектор, ресторанти, хотели, селско стопанство, горе-долу такава нещо, работа. Което не изисква конкретно образование, да. И нещо в свободното време. Ако говорим сега за тези 1 150 000, ще извадим една част от тях, които не могат да работят по една или друга причина. Останалите обаче, защо не са на пазара на труда? Някой ги издържа, за тях е по-изгодно да се стоят вкъщи, или пазара на труда не им предлага достатъчно атрактивни условия, за да работят? Пазара на труда предлага все по-атрактивни условия и също така и с инфлацията, която наблюдаваме, цените се вдигнаха до такава степен, че аз честно очаквах тази бройка по-скоро да намалее и много от тях да се влеят обратно. Ние гониме средна заплата за София 2000 може би отгоре. Страната има ръст в повечето градове, но факта е, че бройката на хората, които не работят и не учат, се увеличава. Но тогава трябва ли работодателския сектор и специалистите по човешки ресурси да помислят за варианти, които да изглеждат по-привлекателни за тези, които не са на пазара на труда, за да ги привлекат? Това и в момента се случва. Employer branding е тема за почти всички работодатели. Те са много активни. При Millennials не трябва да очаквате кандидатите да дойдат при вас за работа. Самия работодател трябва да отиде при тях и той ги търси по всички възможни канали, като се почне от социалните медии, различни форуми, които са за работа. Вече почти никой не отговаря на обявите, особено ако говорим за по-трудни позиции, средни експертни, високо квалифицирани позиции. Работодателя е достатъчно и атрактивен, и активен, и дори в тези трудни времена предлага все повече допълнителни придобивки, така че да бъде интересен за търсещите работа. Самите търсещи работа са очевидно доста по-пасивни. Но като казвате по-пасивни, това пак ме води към мисълта, че всъщност пазара не е достатъчно атрактивен, за да ги дръпне. Само с заплати ще стане ли? Сега, аз съм наясно, че нали, не може да се иска безконечно вдигане на заплатите и някакви космически стойности. Но все пак, вероятно, някакви други социални придобивки и бонуси, както и да го погледнем, са ли това, което би привлекло тези хора към пазара на труда? Смятам, че пълната комбинация от всичко това, плюс възможности за обучение, за кариерно развитие, би трябвало да са привлекателни за тия хора, независимо каква възраст и в по-образование са, да се върнат и да търсят социална реализация.
Факт е, че за малък процент от тях е по-добре като че ли да получават имигрантски пари или пари от найми и да висят по кафетата, но това е много малък процент от хората. Да, но в този случай няма осигуровки и после като дойде време за пенсия, какво правим? При COVID видяхме колко е важно да плащаме осигуровки в пълен размер и съответно да можем да получаваме всичките плюсове на медицинското осигуряване. И не е тайна, че една от основните придобивки, която последните 2-3 години така много се разшири, всичко, което е свързано с здравето на служителите, дали е фитнес, дали е допълнително здравно осигуряване, с разширено за стоматологично такова. Все повече служителите оценяват колко е важно да работодателя да им предостави такива бенефици. Но какво са склонни да направят като компромис работодателите? Защото вие казвате, при милениал поколението работодателя трябва да е активния. Какво трябва да направят работодателите, за да привлекат тези хора? Разбира се, говорим за тези, които ще им свършат работа, т.е. вижда се, че те имат умения, имат знания. Стават. Не е тайна, господин Абрашев, че в последните години прага на изискванията на работодателя беше сведен до много нисък такъв и до минимум. И това, което и аз съм препоръчал на нашите зрители, е когато видят дори някакви твърди изисквания за години опит или години в съответната професия, те да кандидатстват, дори да не отговарят напълно на изискванията. Работодателя наистина е много-много гъвкав и за някои от по-ниски позиции, които са свързани с обслужващ персонал, така наречените блукала, работа в складове, оператори, там изискванията са абсолютно минималните такива и въпреки това продължава да имаме недостиг на хора. Увеличава се броя на българите, които се връщат от чужбина, което е добра новина. Все повече чужденци избират България, включително трети страни, да работят тук и това ще се засилва като тенденция. Добре, как да се срещнат тогава работодател и работник? Казвате, едните искат повече заплати, искат повече социални придобивки, искат да бъдат привлечени по някакъв начин, да им покаже работодателя, че настоява за този кадър. От другата страна, работодателите казват, ама сега е икономическа криза и не можем да си позволим супер високи заплати и много придобивки. Къде е пресечната точка, златната среда, която би събрала тези хора, за да намалим, както и вие сам казвате, тази ужасяваща цифра над милион? Да, има една интересна цифра от разговорите ми с млади хора, която около 2000 лева нет, която те търсят почти на старт на кариерата си. Тоест, психологическата бариера е 2000. В момента е поне от срещите, които имам. И тук... Ма това само за София ли? Това е основно за София и Пловдив. За страната цифрата е друга. Но тук идва следното предизвикателство. Средният период, в който един служител остава в една компания в България, е малко над 3 години и продължава да пада. В Силиконовата долина той е около 2 години. Тоест работодателя трябва така да си направи сметката, че да има възвръщаемост от този служител в рамките на 2 до 3 години. В същото време да бъде атрактивен с всичките бенефит, за които говорим, възможности за обучение и добро заплащане. Ама чакайте, тежестта не е ли обратно? Ако един работодател иска да задържи служителя си, да направи всичко възможно, за да го задържи, не да го пусне при конкуренцията. Факт е, и те това правят. И те това правят. От гледна точка на младия човек, на милениал или на този, който сега стартира в професията, там не стои въпроса за възвръщаемост. Те са си направили сметка за пари. Работят за пари. В много от случаите направили са си сметка какви са им разноските. Имат да плащат найми, ако се местят от други населени места. И очакванията се движат около тази цифра плюс-минус. И тук е въпроса как да се пресекат тези интереси, така че да се получи. Явно има диспропорция на пазара на труда и явно също така и липсва информация между двете страни, независимо от многобройните сайтове за търсене на работа и други канали. Но сега аз гледам и цифрите за официалната безработица, която казва около 4,3 за България. От много министри на труда съм чувал, че целта е да я свалим под 4%, защото това се смяташе за някаква психологическа бариера. Вие ми казвате, че 4,3 дори е ниска безработица. 4,3 по принцип, когато ние сме изучавали икономика, прага е бил 6%, под който не е здравословна безработицата за икономиката. Липсва конкуренция. Да.
Човека може да си намери, което е плюс за търсещия работа, може би не е толкова плюс за работодателя, може да си намери много бързо следващата работа. И това е нагласата на милениалс. Имайте предвид, господин Абрашев, че цяло едно поколение расте, което не познава какво е това безработица. Реално те имат страшно много възможности. Добре, ама какво е, какъв е извода? Какъв е извода? Защо тези хора не познават какво е безработица? Има малко хора в България. Има все повече възможности за това, което са представителите на поколенията Y и Z. Има страшно много възможности за работа в момента, в който ти имаш добро образование, езици. И ние трябва да избалансираме този недостиг на кадри с нос и с връщане на българите от чужбина. Няма друг начин. Благодаря ви много за участието. Тези цифри вероятно ще подлежат на следващ анализ. Още повече, че предстои летен сезон и предстои да видим също така политиците какво ще решат с прага за вдигането на данък добавена стойност, който особено важен ще е сега за туристическия сектор в летния сезон и това сигурно по някакъв начин ще се отрази на пазара на труда. Сигурно си предстои, може би, най-големия форум за търсене на работа за българи от чужбина в Лондон и ще ви разказвам при следващите интервюта как са се получили там нещата. Една от страните, Великобритания, която беше много притегателна сила, но след Брекзит нещата малко се промениха. Благодаря за участието. Връщаме се в студиото веднага след рекламите. Останете с нас. We'll be right back.